Знаете ли кое е по-досадно от това да търсите игла в купа сено? Да превъртате повече от 10 часа записи, за да разберете кой е минал пред офиса или какво точно се е случило. На нас ни писна да играем на криеница, затова днес апгрейдваме видеонаблюдението пред офиса с тези 4 мегапикселови красавици от Hikvision. Фиксираме камерите на точните места и осигуряваме перфектно покритие на целия периметър пред офиса. Големият скок обаче е в технологията зад кадър. Преминаваме към умно видеонаблюдение, което мисли и търси вместо нас. Преди ако търсихме нещо, трябваше да превъртаме часове записи, пълни с фалшиви аларми от вятър или от преминаващи котки. Но днес, благодарение на ACOSIC технологията и този MVR, можем да открием всичко бързо и лесно, без да губим време. Например, търсим човек с черна тениска. Просто го изписваме в ACOSearch търсачката, търсим и ето. Системата ни вади точните моменти на секундата. Или пък търсим конкретна кола, пишем червен автомобил и за броени секунди получаваме всеки запис, в който е преминал точно такъв цвят автомобил. Искате ли и вие такъв апгрейд за вашия обект? Свържете се с нас!